Нека ти задам един бърз въпрос. Колко пъти си знаел точно какво трябва да направиш, но въпреки това си решил да не го направиш? На всички ни се е случвало. И не, това не те прави слаб или мързелив по природа. Правите човек. Проблемът е, че повечето хора вярват, че мързелът е просто умора, че е липса на енергия, че е липса на време, че е липса на мотивация. Но не е така. Ако беше само умора, сънят щеше да го реши. Ако беше липса на време, един график щеше да помогне. Ако беше само мотивация, едно вдъхновяващо видео щеше да е достатъчно. И ако вече си опитал всички тези неща и въпреки това продължаваш да отлагаш, тогава проблемът е другаде. Днес искам да ти покажа какво всъщност прави мързелът с живота ти, защо той е много повече от просто «нямам желание». И най-важното – как да прекъснеш този цикъл, дори когато си уморен, претоварен и без никаква мотивация. Защото мързелът не се появява, когато не знаеш какво да правиш. Той се появява, когато знаеш точно какво трябва да се направи, но избираш да не действаш. И точно там е истинският проблем. В този момент вече не е невежество, не е липса на насока. Това е решение. Дори да е несъзнателно решение, дори да е прикрито като «днес по-добре не». Исторически погледнато, мързелът винаги е бил разглеждан като нещо сериозно, не защото човекът е лош, а защото представлява прекъсване на отговорността. А отговорността не е абстрактно понятие. Тя се вижда на практика. Кой плаща цената, когато ти не действаш? И тук идва частта, която повечето хора пренебрегват. Мързелът никога не засяга само теб. Когато спреш да учиш, някой друг поема цената на твоето време. Когато спреш да се грижиш за себе си, някой друг ще се сблъска с последствията. Когато отлагаш важни решения, някой друг носи тежестта на твоя застой. И често този човек дори не се оплаква. Просто търпи. Помисли за човек, който иска да отслабне. Работи цял ден, прибира се уморен, сяда на дивана и си казва «днес не». Тази мисъл не изглежда опасна, всъщност дори звучи разумно. Проблемът е, че се повтаря. Един ден няма значение. Една седмица започва да се усеща. Един месец си иска цената. След месеци здравето започва да се влошава. И това, което беше само мой проблем, се превръща в проблем за семейството, за лекарите, за здравната система. Мързелът започва малък, удобен, тих, но въздействието му расте бързо. Сега пренеси това в твоята реалност. Ако учиш, или би трябвало да учиш, но винаги отлагаш, на практика прехвърляш бъдещето си на някой друг. Родители, семейство, партньор, някой плаща сметката за времето, което ти не инвестираш. И има един важен детайл. Колкото повече време минава, толкова по-трудно става да започнеш. Защото мързелът не работи като бутон, той работи като навик, а всеки навик се засилва чрез повторение. Повтаряш го днес, повтаряш го утре. И без да усетиш, действието става изключение, а бездействието – твоето нормално състояние. Сега идва добрата част. Ако мързелът е навик, той може да бъде трениран и в обратната посока. И точно тук много хора грешат. Опитват се да победят мързела с сила, с огромни обещания, с нереалистични цели. Това почти никога не работи. Помисли за фитнеса. Никой не започва с лежанка от 100 кг. Започваш с нещо абсурдно леко. Понякога дори прекалено леко за егото ти. В ученето, в кариерата, в живота е същото. Ако целта изглежда прекалено голяма, мозъкът влиза в защитен режим и казва «не». Не защото си неспособен, а защото мозъкът е създаден да пести енергия, не да търси растеж. Не го интересува дали ученето ще подобри живота ти след 2 години. Той просто иска да избегне усилието сега. Затова стратегията не е да бъдеш герой, а да бъдеш стратег. Не е да учиш 3 часа, а да учиш 10 минути. Не е да четеш 50 страници, а да прочетеш 5. Не е да промениш живота си, а да започнеш днес. Достатъчно малко, за да не боли, но достатъчно, за да счупи инерцията. И тук има един ключов момент. Действието създава яснота. Повечето хора чакат яснота, за да действат, но е точно обратното. Ти действаш, създаваш малка победа и активираш положителен цикъл. На следващия ден е малко по-лесно.
после почти автоматично. И преди да се усетиш, това, което преди изискваше огромна воля, вече изисква само присъствие. Така се ражда навик. Не с изблици на мотивация, а с тиха, постоянна последователност. Ето го предизвикателството. Просто и директно. Днес. Не утре. Не в понеделник. Избери една минимална задача и я направи. 5 страници, 10 минути, едно упражнение, без да се пазариш със себе си, без да го превръщаш в нещо по-голямо, не защото е малко, а защото е началото. Мързелът не се побеждава, като чакаш желание. Не се побеждава с красиви речи. Побеждава се с малки, повтарящи се и осъзнати действия. Ако това видео ти проговори, дай лайк, абонирай се за канала и напиши в коментарите. Коя е минималната задача, която ще направиш днес? Ще се видим в следващото видео.